Здравейте хора, аз съм Ender Darkman и добре дошли в следващия епизод на подпоредицата на Super City Fight Scene. Бойна сцена. Днешната сцена ще кажете тези близначки ли са, не не са. Тази злодейката е създадена от ДНК-то на Supergirl и се нарекли Overgirl, тъй че днешната битка ще бъде Supergirl срещу Overgirl. Нека да започваме с битката, да не губим повече време, аз ще играя Supergirl. Виждате, прилича на нас, но не е същата прическа. Има нашите сили, има нашето лице, прилича на нас. Но не може да се сравни с оригиналната Supergirl. О, как ти се хвърли. Тази има по-закрит костюм. А Supergirl има по-открит. Но както и да е, нали, тази е фалшива. Или е станала най-великата злодейка. Та, да, хора. Продължаваме с нашата битка. Не, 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 пусни. Я дайте да полетим и да направим и така. Отново. Ууу, супер хватка имаме. Супер. Ела, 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 не, не бягай. И тя може да лети. Тук няма ли някой лазерен меч за мене? Тук няма много оръжия, by the way. Имаше една кола. Ага. Тази пръчка има тук. Как бе? Не! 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 Как ме хвана във въздуха, бе? Трябва да атакувам в гръб. Таш, так ме удари още 2-3 пъти умирам, хора. Я ми дай този лазерен меч. Не! Не! Ставай! Да победим набързо, хора. Буквално останахме на една плюнка живот. Добре, хора. Това ще бъде всичко за този епизод на подпоредицата на Super City Fight Scene. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, ударете по един палец нагоре. Абонирайте за канала с камбана, за да не пропускате известия, когато качвам видеа. Коментирайте и споделите в социалните мрежи, така помагате много на мен и канала ми. И ще видим с вас следващия път. Чао, чао!